Купуването на автомобил, който е на път да изчезне, е като да се опитваш да завържеш приятелства на погребение. Атмосферата е напрегната, а продавачът ще си тръгне преди да успееш да кажеш гаранция. През 2026 година марките елиминират модели тихомълком, докато дилърите се опитват да се отърват от останалия инвентар. Днес разкриваме 12-те превозни средства, които са осъдени на смърт. Останете до позиция номер 1, защото това е моделът, който обещаваше да революционизира света, а се оказа исторически провал. Започваме. Автомобил номер 12 – Ford Escape. Започваме с случай, който никой не очакваше, защото ако погледнете продажбите, той изглеждаше като здрав модел – Ford Escape. Този SUV не умря поради липса на продажби. Всъщност това е детайлът, който най-много смущава. Escape беше сред 30-те най-продавани автомобила в Съединените щати, надхвърляйки 140 000 единици годишно. При всяка нормална логика, такъв модел не се пипа, но Ford реши да го убие въпреки това. След 23 години производство, американската марка обяви, че Escape не продължава. Няма да има ново поколение. Няма да има редизайн, няма да има директен наследник. Моделът просто излиза от каталога и единственото, което остава сега, е да се ликвидират наличностите. Реалната причина не беше конкуренцията, нито технологията, а рентабилността. Ford е в пълна глобална преструктуризация. Марката реши, че вече не иска традиционни компактни SUV модели с ниски маржове. Новият им фокус са икономични електрически превозни средства, разработени от нулата върху нови платформи, а Escape, въпреки че се продаваше добре, не носеше достатъчно пари на единица. Важно е да се разбере това. Когато една марка елиминира модел, който се продава добре, това означава, че тя вече не се интересува от настоящия клиент, а от бъдещия финансов план. Този SUV се състезаваше в един от най-тежките сегменти на пазара срещу тежка категория играчи като Toyota RAV4 и Honda CR-V, модели с толкова солидна репутация, че Ford никога не успя да измести. Вместо да продължат да инвестират, за да подобрят Escape и да го направят по-конкурентоспособен, те предпочетоха да се оттеглят от сегмента. И тук идва проблемът за купувача. През цялата 2026 година ще продължите да виждате нови Ford Escape в дилърските центрове с отстъпки, с атрактивни лихви и с продавачи, които ви казват, че това е страхотна възможност. Но това, което не ви казват, е, че купувате модел без бъдеще. Днес може би няма да го забележите, но след няколко години започват реалните ефекти. Силен спад в препродажната стойност, по-нисък приоритет на марката за резервни части, несъществуващи актуализации и модел, който Ford вече е решил да забрави. Когато една марка изостави превозно средство, проблемът не е незабавен, но е неизбежен. Собственикът винаги накрая плаща цената. Така че, ако видите Ford Escape на неустоима цена, помнете, това не е изгодна сделка, а тихото излизане на един модел, който вече е осъден. Автомобил номер 11 – Nissan Versa. Сега преминаваме към история, която на мнозина няма да им хареса да чуят, защото тук е един от най-продаваните и най-често виждани автомобили по нашите улици – Nissan Versa. Nissan вече го потвърди на ключови пазари като Съединените щати. Versa стига до своя край и всичко сочи, че 2026 ще бъде последната му година на производство в глобален мащаб. Да, икономичният седан, който години наред беше сигурният избор за хиляди семейства, бива заличен от картата. Причината не е само една. Те са няколко и нито една не е добра за купувача. Nissan продължава да пренарежда частите си, за да не потъне, променяйки стратегиите си отново и отново, и в този процес реши да пожертва един от най-популярните си модели в Латинска Америка. Глобалният пазар оставя на страна икономичните седани и марките вече не искат да продават коли с ниски маржове. Поддържането на Versa под $20 000 стана почти невъзможно. Новите стандарти за безопасност, повечето задължителни технологии, по-високите производствени разходи и вносните мита направиха бизнеса нерентабилен за Nissan.
Поради тази причина, марката реши да се концентрира върху модели с по-добри финансови показатели като Nissan Sentra и Nissan Kicks, които носят повече пари за всяка продадена единица и се вписват по-добре в настоящата тенденция на SUV и кросовъри. Versa беше един от последните наистина евтини нови седани, които все още можеха да се купят в много страни и това го правеше специален. Но в настоящата логика на индустрията, това да си евтин вече не е достатъчно. Всичко показва, че ще видим едно последно издание на Versa през 2026 година, почти като сбогуване. След това Nissan ще пренасочи ресурсите към електрически превозни средства и по-рентабилни модели, оставяйки зад гърба си този седан, който беше ключов за марката. Последицата за собствениците – по-бърза обезценка, по-малък интерес на пазара за употребявани автомобили и с времето по-голяма трудност при намирането на определени резервни части. Това не се случва за една нощ, но се случва, а когато се случи, вече е късно. Versa си отива в тишина и оставя мнозина да се питат дали е било добра идея да купят кола, която самата марка вече е решила да изостави. Автомобил номер 10 – Kia Soul. Продължаваме с друг главен герой, който живя почти 2 десетилетия, но чието време най-накрая изтече – Kia Soul. Това е един от онези случаи, които изненадват, защото Soul не беше лош продукт. Имаше спорен дизайн, да, но и база от верни последователи. В продължение на години той беше различен, практичен и лесен за разпознаване. Проблемът е, че пазарът се промени, а той остана същият. Soul достигна най-високата си точка преди няколко години, но след това продажбите се сринаха без предупреждение. За да добиете представа, в Съединените щати миналата година той продаде едва 1/3 от това, което продаваше през 2017 година. Брутален спад. Къде беше грешката? Докато пазарът започна да изисква по-универсални SUV модели, задвижване на 4-те колела, хибридни опции и по-голям капацитет за всякакъв вид употреба, Soul остана закотвен към предното предаване и към предложение, което престана да бъде атрактивно. Kia знаеше това и затова започна да го убива отвътре, докато предлагаше по-пълни алтернативи като Kia Seltos или Kia Niro, модели, които внедряваха повече технологии, идваха в хибридни версии и предлагаха концепция много по-съобразена с това, което искаше публиката на Soul. Последствието беше неизбежно. Преди няколко месеца Kia официално обяви края на производството на Soul. Нямаше драма, нито големи изявления, просто го изтеглиха. И сега дилърите правят това, което винаги правят – отстъпки и промоции, за да разчистят последните бройки през това начало на 2026 година. Междувременно марката вече гледа в друга посока. Kia концентрира ресурси в нови електрически модели, като Kia EV3 и Kia EV6, които ще бъдат тези, които ще заемат пространството на входните компактни автомобили в близко бъдеще. Така че, ако видите Kia Soul на изкушаваща цена, внимавайте, не се възползвате от изгодна сделка, а купувате модел, който вече не се произвежда, който марката реши да остави зад гърба си и който неизбежно ще загуби стойност по-бързо. Автомобил номер 9 – Nissan Ariya. Връщаме се към Nissan. И тук вече не говорим за стар модел, нито за икономичен седан. Говорим за един от най-тежките удари, които марката е получавала през последните години – Nissan Ariya. Този електрически SUV беше представен като бъдещето на Nissan, моделът, който щеше да препозиционира марката в новата електрическа ера. Много дизайн, много приказки, но в действителност издържа само 2 години, преди да бъде погребан от пазара. За 2026 година Ariya не се завръща. Няма да има ново поколение. Няма да има актуализация, няма да има приемственост. Дилърите сега имат само една мисия – да се отърват на всяка цена от хилядите бройки, които останаха непродадени. Къде беше проблемът? На няколко фронта и всички те сериозни. Първо, Ariya се произвеждаше в Япония, което я остави изложена на високи мита, оскъпявайки я пред електрическите конкуренти, произведени локално или на пазари с данъчни облекчения. Резултатът беше превозно средство с висока цена и без ясно предимство. Второ, продажбите бяха катастрофа. През 2024 година тя едва успя да реализира около 15 000 бройки,
Изключително ниска цифра за електрически SUV, който уж трябваше да бъде лидер. И когато погледнахте техническите характеристики, ударът беше още по-голям. Не се отличаваше с автономия и беше под нивото на по-евтини конкуренти. А електрическият клиент не прощава това. Съединените щати, ключовият пазар, и обърнаха гръб, а когато Съединените щати кажат не, марките не спорят. Nissan нямаше друг избор, освен да прекрати проекта, да ограничи загубите и да пренасочи ресурсите към нещо, което наистина може да се продава. Така се роди новият Nissan Leaf, който сега ще бъде преосмислен като по-достъпен електрически SUV с по-добър фокус върху надежността и цената. Ария просто пречеше на тази стратегия. И тук идва най-опасното за купувача. Няма да има модел на Ария за 2026 година. Няма да има дългосрочна поддръжка. Това е превозно средство, което се роди и умря твърде бързо. А когато една марка убие модел толкова скоро, стойността му се срива без спирачки. Автомобил номер 8 – Chevrolet Malibu. Chevrolet Malibu е емблематичен средноразмерен седан с повече от 50 години история, която приключва внезапно. General Motors обяви окончателното преустановяване на модела през 2024 година, а 2026 ще бъде годината на пълна ликвидация на инвентара. Причината е ясна. Американският пазар напълно изостави средноразмерните седани. Купувачите масово мигрираха към SUV и кросовъри, оставяйки Malibu да продава едва малка част от това, което продаваше преди десетилетие. GM реши, че инвестирането в актуализиране на Malibu няма финансов смисъл, когато тези ресурси могат да бъдат насочени към електрически превозни средства и SUV, които хората наистина искат да купуват. Заводът, който произвеждаше Malibu, се преустройва за производство на Bolt EV и други електрически модели на марката. Интериорът на Malibu е приличен, но технологията е остаряла в сравнение с модерната конкуренция. Турбодвигателят с 4 цилиндъра е адекватен, но не и вълнуващ, а конкуренцията в лицето на Honda Accord и Toyota Camry винаги е била по-добра по отношение на надежност и запазване на стойността. Проблемът за купувачите е, че дилърите предлагат масивни отстъпки, за да разчистят инвентара. Това изглежда като възможност, но е капан за обезценка. Препродажната стойност ще падне драматично, когато инвентарът се изчерпи и всички осъзнаят, че няма бъдеще за този модел. Резервните части в крайна сметка ще станат по-трудни за намиране, тъй като GM намалява поддръжката. Ако имате нужда от средноразмерен седан, по-добре купете употребяван Honda Accord или Toyota Camry, които поддържат стойността си значително по-добре и имат гарантирано бъдеще. Автомобил номер 7 – Dodge Charger и Challenger. Иконите на американските мускулести коли умират заедно. Моделите Dodge Charger и Challenger със своите V8 хеми двигатели реват за последен път. Stellantis потвърди, че настоящите поколения приключват през 2024 година. През 2026 година все още ще има нови бройки на склад, но това са последните, които ще видим с тези славни бензинови двигатели. Причината са все по-строгите разпоредби за емисиите и икономията на гориво. Големите V8 двигатели просто не се вписват в предстоящото регулаторно бъдеще. Stellantis обеща електрически версии на тези модели, но няма да бъде същото. Електрическите Charger и Challenger ще загубят душата, която ги правеше специални. Онзи висцерален рев на V8, който кара земята да трепери. Феновете са яростни, но индустрията не се отказва. Настоящите версии с V8 двигатели включват зверове като Hellcat, Redeye и Demon, с абсурдни мощности, достигащи до 800 конски сили или повече. Разходът на гориво е също толкова абсурден, между 12 и 15 мили на галон в града. Тези зверове просто вече нямат място на модерния пазар, фокусиран върху ефективността. За колекционерите тези автомобили в крайна сметка ще повишат стойността си като класики, особено версиите с висока мощност. Но за средния купувач те са ужасна инвестиция. Разходите за гориво, застраховки и поддръжка са изключително високи, а обезценката е незабавна при излизане от дилърския център.
Ако видите примамливи отстъпки през 2026 година, помнете, че фабричната поддръжка за тези модели ще приключи скоро и ще останете сами с една жадна за бензин машина, която ще става все по-трудна и скъпа за поддръжка. Автомобил номер 6 – Volkswagen Passat. Volkswagen Passat е европейски средноразмерен седан с дълга история в Съединените щати, който стига до своя край. Volkswagen потвърди преустановяването за американския пазар преди време. Последната моделна година беше 2022, но инвентарът се задържа до 2026 в някои дилърски центрове. Европа продължава да произвежда Passat, но това е напълно различна версия, която няма да бъде внасяна в Америка. Причината за оттеглянето е проста. Продажбите се сринаха и американският пазар отхвърли седаните на Volkswagen. Купувачите предпочитат Atlas и Tiguan пред Passat. Качеството на изработка е добро, но не изключително. Интериорът е просторен, но материалите са по-нискокачествени от тези на японската конкуренция. Турбодвигателят с 4 цилиндъра е адекватен, а V6 версията беше спряна години по-рано. Проблемите с надеждността след изтичане на гаранцията са реално притеснение. Електрическата система на Volkswagen е известна с скъпи повреди, а DSG трансмисията е била проблемна в някои години. Разходите за поддръжка на Volkswagen са по-високи от тези на Honda или Toyota, без да предлагат същата надеждност. Препродажната стойност винаги е била слаба, а сега ще бъде още по-лоша с потвърденото спиране. Дилърите ликвидират последните бройки с отстъпки, но това е класическият капан – атрактивна цена днес, кошмарна обезценка утре. Ако имате нужда от немски седан, по-добре купете нов Jetta, който все още има бъдеще, или много употребяван Passat с удължена гаранция, ако наистина го желаете. Автомобил номер 5 – Buick Regal. Buick Regal е премиум седан, който така и не успя да открие своето място на пазара. General Motors обяви края на производството му преди години, а 2026 ще отбележи пълното изчезване на останалия инвентар. Regal беше опитът на Buick да се конкурира с европейските седани, предлагайки традиционна версия седан и спортбак, който представлява луксозен хетчбек. Съществуваше дори версия Tourex Wagon с задвижване на 4-те колела за онези, които търсеха универсалност. Интериорът беше рафиниран с добри материали, а технологията беше прилична, но не и на нивото на германците. Базовият турбодвигател с 4 цилиндъра беше адекватен, а версията GS с V6 турбо предлагаше 310 конски сили. Фундаменталният проблем беше, че никой не знаеше за кого е предназначена тази кола. Тя беше твърде скъпа за традиционния купувач на Buick, който търси комфорт и стойност. Но не беше достатъчно престижна за купувача на луксозни стоки, който би предпочел BMW или Audi за същите пари. Продажбите никога не потръгнаха, едва между 10 000 и 15 000 единици годишно. Сега Buick се фокусира изцяло върху SUV модели Encore, Envision и Enclave. Марката оцелява основно благодарение на продажбите си в Китай. В Съединените щати Buick е почти ирелевантен, освен за пенсионерите, които помнят марката от времето на своите родители. Regal се обезценява катастрофално, губейки 60% от стойността си за 4 години. Ако намерите ефтино потребяван екземпляр с гаранция, би могъл да бъде интересен избор, но нов през 2026 година. Абсолютно не, това е мъртвец, който ходи. Автомобил номер 4 – Chrysler 300. Chrysler 300 е последният истински голям американски седан. Със своя отличителен дизайн, вдъхновен от Bentley, просторен интериор и опцията за V8 Hemi двигател, той беше икона в своя пиков момент. Но Stellantis потвърди, че моделът 300 прекратява производството си окончателно. Няма да има замяна, няма да има наследник. Chrysler като марка се свива само до минивана Pacifica, напускайки напълно сегмента на седаните. Моделът 300 се продаваше добре в златната си ера преди десетилетия. Но през последните години продажбите се сринаха до по-малко от 20 000 единици годишно. Пазарът се промени и никой не иска голям седан, който консумира много гориво. Версията с V8 е невероятно жадна, постигайки едва 15 мили на галон в града.
Технологията е остаряла с системата Uconnect от предишно поколение. Интериорът има материали, които се усещат евтини в ключови зони, въпреки впечатляващия размер на превозното средство. Надеждността е под въпрос поради чести електрически проблеми, а 8-степенната трансмисия е била проблемна в някои години. Препродажната стойност беше слаба дори преди спирането на модела. Сега, с потвърдения край, обезценката ще се ускори драматично. Дилърите предлагат огромни отстъпки, за да разчистят останалия инвентар. Трябва да купите такъв автомобил само ако абсолютно се нуждаете от евтин голям седан и не ви интересува препродажбата. За мнозинството купувачи това е много лоша инвестиция през 2026 година. Автомобил номер 3. Acura ELX. Acura ELX е луксозен компактен седан, който така и не убеди никого. Honda потвърди преустановяването му преди време и 2026 ще види последните нови бройки на склад. ILX беше опитът на Acura да създаде достъпен входен седан, но се провали в почти всеки аспект. Той беше базиран на платформата на Honda Civic от предишно поколение, което технически не е лошо, но правеше очевидно, че плащате допълнително само за емблемата. Интериорът беше приличен, но ясно заимстван от Civic. Атмосферният двигател с 4 цилиндъра доставяше 201 конски сили с 8-степенна трансмисия с двоен съединител. Фундаменталният проблем беше, че ILX беше твърде скъп за това, което предлагаше. Цената му като нов беше между $28 000 и $32 000. За тези пари можехте да купите по-голям Honda Accord, по-добре оборудван и с повече пространство. Или можехте да купите по-спортния Civic Си за по-малко пари. ILX нямаше ясно предложение за стойност, което да оправдае съществуването му. Технологията винаги беше едно поколение зад конкуренцията, а инфоразвлекателната система беше фрустрираща за използване. Продажбите бяха жалки, по-малко от 10 000 единици годишно през последните години. Сега Acura се фокусира върху Integra като своя нов компактен седан. Integra е в основата си това, което ILX трябваше да бъде от самото начало. ILX се обезценява бързо, губейки 5-10% от стойността си за 4 години. Трябва да го обмислите само ако намерите масивна отстъпка от 30% или повече и наистина се нуждаете от малка Acura. За повечето хора е по-добре да изчакат употребявана Integra след няколко години. Автомобил номер 2. Mitsubishi Mirage. Mitsubishi Mirage беше най-евтиният автомобил, който можехте да си купите нов в Съединените щати, а сега той умира. Mitsubishi потвърди, че Mirage няма да продължи след 2025 година. 2026 ще бъде годината на разчистване на останалия инвентар. Mirage беше последната наистина икономична кола, достъпна за под $18 000 като нова. Тя идваше с миниатюрен трицилиндров двигател, който доставяше едва 78 конски сили. Разходът на гориво беше отличен – между 35 и 40 мили на галон. Но всичко останало беше абсолютно ужасно. Интериорът имаше пластмаси, които изглеждаха по-евтини от играчка от Макдоналдс. Технологията практически не съществуваше, дори Apple CarPlay не се предлагаше в базовите модели. Управлението беше опасно лошо и нестабилно на магистрала при страничен вятър. Ускорението беше ледниково – от 0 до 60 мили в час за повече от 12 секунди. Качеството на изработка беше под въпрос. Всичко се усещаше крехко и евтино. Краш-тестовете бяха посредствени в сравнение с модерната конкуренция. Причината, поради която моделът умря, е проста. Никой не искаше да купи толкова лоша кола, дори и да е евтина. Продажбите се сринаха до по-малко от 10 000 единици годишно. Конкуренти като Nissan Versa и Kia Rio предлагаха много повече за малко допълнителни пари. Mitsubishi в Съединените щати се свива само до моделите Outlander и Eclipse Cross. Марката се бори за оцеляване на американския пазар. Mirage се обезценява катастрофално, губейки 65% от стойността си за 3 години. Единственият валиден сценарий за покупка е, ако имате нужда от временно евтин транспорт за еднократна употреба. За всяка друга цел това е ужасен избор, дори и с отстъпка. Автомобил номер 1 – Toyota Yaris.
И стигаме до най-деликатния случай от всички – Toyota Yaris. Един от най-достъпните и обичани модели на японския гигант. Малцина го знаят, но Yaris вече не съществува. В Съединените щати той умря през 2020 година, а в Латинска Америка производството му приключи преди едва няколко месеца. Причината не беше механична повреда или лоша репутация. Беше нещо по-просто и по-сурово. Вече не беше рентабилен. Toyota разбра преди много други марки, че пазарът се е променил. Хората спряха да търсят субкомпактни автомобили и започнаха да се ориентират към компактни SUV и пикапи. Поддържането на малък, евтин седан с ниски маржове престана да има смисъл. И тук идва интересната част. Toyota не се вкопчи в миналото, а направи интелигентен ход. Тя взе Yaris, преоткри го и го превърна в компактен, модерен и при това хибриден SUV Toyota Yaris Cross. Именно това е моделът, който Toyota реши да наложи. Днес той се конкурира директно с Nissan Kicks и Honda HR-V и се справя добре. Той е по-висок, по-практичен, по-ефективен и в съответствие с това, което пазарът изисква. Но тук е ключовият момент, който мнозина пренебрегват. Yaris Sedan вече не се произвежда, няма ново поколение, няма обновяване, няма бъдеще. Така че, ако днес някой ви предложи такъв Yaris на добра цена, помислете два пъти. Това не е възможност. Това е някой, който се опитва да излезе на време от модел, който вече е останал в миналото. Когато един автомобил спре да се произвежда, идва ускорената обезценка, по-малък интерес при препродажба и с годините по-трудни за намиране и по-скъпи резервни части. Toyota вече взе своето решение. Пътят напред е Yaris Cross, а не седанът. Така че ако мислите за покупка, не гледайте назад, не купувайте кола, която вече не съществува за марката. Сега вече знаете, това са 12-те модела, които изчезват, тези, които умират тихомълком. Купуването им днес може да се превърне в много скъпа грешка. Общият модел е ясен. Марките изоставят седаните в полза на SUV и електрически превозни средства. Рентабилността на единица е по-важна от лоялността на клиента. Когато една марка спре модел, ефектите не са незабавни, но са неизбежни. Ускорена обезценка, намалена поддръжка, в крайна сметка дефицитни резервни части. Примамливите отстъпки, които ще видите през 2026 година, са капан, а не възможност. Купувате модел без бъдеще, който марката вече е решила да забрави. Най-добрата стратегия е напълно да избягвате тези модели. Ако абсолютно се нуждаете от такъв, изчакайте обезценката да се случи и го купете втора ръка с гаранция. Винаги съществуват по-добри алтернативи. Toyota, Honda, Mazda с актуални модели, които имат сигурно бъдеще. Финалният въпрос е: струва ли си отстъпка от $5000 до $8000, ако ще загубите между $15 000 и $20 000 от допълнителна обезценка? Отговорът е не за 99% от купувачите. Само колекционери или много специфични случаи трябва да обмислят тези модели. За средния купувач най-доброто е да стои далеч и да избере модел с защитено бъдеще.